Знаели ви са дечица? Искате ли да лудувате? 4, 5, 6, 7. Има ли още желаещи да танцуват? Айде ни ще! Само за Видео Лазар специално! Темпо, стигнато! Който уважава абитуриента, вашия младоженик цяла вечер, човек. Който уважава абитуриента да забавя тук на дансинга, той един. С Кючека на Генади! Само за Видео Лазар специално.
Кючека продължава само за младежите и за Дойренци неговата дама